Здравейте, приятели! Пак се завръщам. Ако ви харесват да правя такива влогове, очевидно ще правя за вас всичко. Хора, сега отивам при братовчетката ми, защото си купи нов iPhone 16, но само че за малките iPhone 16 с едната камера. Ако вие го знаете, можете да разгледате в YouTube, ако не знаете. Тогава, хайде да продължим пътя ни. Да. Ето, вижте кой срещнах. Какво правите, а? Що се криете там? Добре, няма отговор. Хора, възможно ли е те да говорят? Да, те говорят. За сигурност те говорят. В пълнолунието говорят. Вижте хора. Те говорят, но не се издават. Хора, може би се чудите защо ми извика толкова... В смисъл, защо ми извика толкова късно след нощта? Хора, можете да видите. Нощ е. Между другото, тази къща е доставена вече от колко години и хора, много ни е страх да влезем тук и това е полунощ. Така, ето тук съм, така че да, малко е страшно скудно, цяло да, но не ме плаши. Мисъл, да. Така хора, чао и отивам да видя новият iPhone 16, ако имам време мога да ви го покажа.